По принцип сега, вижте, купихме си чисто нови пакети с снаксове за дето се изкарват пари вече. И сега ще ви отворим единия и ще да видим дали има пари. Оле, майко! Майко, оле, ти паундове, бе! Оле, то цяла пачка, бе, човек! Колко са я, извай да ги Майко, преброим. как са? Какво са? Маля! Хора! Село ще му обадя с щилката. Аз ще му обадя. Батальона се строява за последния път. Старото се уволнява, зайците реват. Батальона се строява за последния път. Старото се уволнява, зайците реват. Адидас, батка! Адидас, батка! Криско Битс! Чакай, батка, гледай това! О, бейби! Хората говорят, за кърба говорят, мой адрес говорят, но всичките могат да го духат! Да го духат! Адидас, батка! Обещаха ми тук да седим да хапнем някъде на сенчица. Вече държат Магуарен, тук стана, пътуваме от 2 часа сигурно. Държи ми, направо нямам думи. Обещаха ми да седим да хапнем, той бил забрал чиста. Вал до вас! Умирам от кеф. Някакви гледки. Събранено качване. Тук на 10 метра има сняг, има двери по този свитчър тук. Я гледай, его. 100 метра от нас има сняг. Това има хора. Да, цивилизация. Ето с Валдо, малко не сме подготвени, но това не е проблем, защото ние сме бабки. Да отидеш на планина с обувчици, с Адидас и с дънчици. По принцип хората така правят. Значи, както обещах, Владо беше гладен, спрях специално заради него да яде. Само да кажа.